Мартин Ренов, след победата на Локомотив Полша с 3 на 2 марта, добре започнахте в боя убедително, излязохте напред в резултата. Какво обаче се промени през втората част, за да допусне това израняване? Ами не знам какво се промени, може би така малко се отпуснахме. На полувремето си говорихме и старши треньора ни каза много ясно, че трябва да излезнем, да играем агресивно, както първото полувреме. Не се получи, но най-радващо е, че спечелихме накрая. Има и такива двобои, в които си разделяш по едно полувреме, но така се умяваш да вкараш гол и да победиш. Много важен бой за нас и се радвам, че спечелихме. Локомотив са много добър отбор и беше доста трудно. Труден край за вас, всъщност последните 20 минути почти нямахте чисто положение. С последното такова успяхте да решите двобоя. Как се стигна до това положение, съответно да решите двобоя така? Ами как стигна? Това е чисто футболна ситуация, такава игрова. Доста добър пас на Жуниор, хубав завършващ удар на Матиас и гол. В личен план, имаш ли някакъв специален сантимент към стария ти отбор? Ами, така винаги, когато играеш срещу бивш отбор, така си скарах една доста добра година там, повече момчета са ми приятели, исках така да се представя за себе си доста добре, исках да спечелиме, радвам се, че го направихме, така има известно напрежение при такъв двубой, но трябва да се справиш, все пак това ни е работата. Мерси.